Май си пръстите, бе. Капитане, ти какво образование имаш? Четвърти клас. Кое? Четвърти клас. Четвърти клас. Камо за бомбата. Шкембаро. То бомбата ти взе маст. Кой е? Шкембаро. Румен Потъров. А той е четвърти клас. Кой? Той е Гробищаров. Зима. Ти го изгони на Бараково. Мак. Ще бъде във майката. Гробищаров. Ти си аз съм бир. Си е слава. Дай за кукото нещо, кажи. Има ли документи кукото? Никой. 4 апартамента има, вика. Той е пределен. То с колата преди шо искаше. То с колата. Коно ли му пречеше? Шо иска? Мисля да го отвъпа. Ама как го отепаш и отиеш у Пазарджик? Ба, Шо ки правиш у Пазарджик? влизам. И като влезеш, каква присъда ке ти дадат? Смъртна присъда. Смърт! Ама чрез обесване или разстрел? Къде е масата, бе? Безил. Жика, къде ти е масата, бе? Масата къде е? Къде е масата, Жика? Масата, бе? Кой я взе? Кой взема масата? Шкембаро си. Ще го отвъпам. На кой? На кой? На кой ки го тепаш, Бе. бе? Кой? Мързи да говориш, бе. Кой ще отепаш, бе, Жика? Аз казах. Шо каза ти? Моята дума е лоша. Кое? Трябва, бе. Кое? Аз съм турчик. Турчи ли си, бе? Не си ли, Не. не си ли еленовец? Не. То това е. Къде е масата? Къде е масата? Ще го затвора. Питай го за вкора. А за цигуларите, шо ки кажеш? Вало, как му е? Покоя. Извинете, господине, извинете, свободно ли е до вас? А за Ние цигуларите? сме си приятели. Жика, а за цигуларите нещо ки кажеш ли? Той е покой за мен. От буркас. То. Прасето. Ще го бия. Кой бе? Кой, бе? И ки му направим корел на тарамбука. На барабан. Кай ще направим курбан? Кой е това обезанието? А? На документите. Шо, бе? То Баш. шкембар. Шкембар. Ще отвърна устата му жена. На жената му ще го туриш устата. Да. И аз. Ама ако изкарат си Ама она цигулари. Музика. Я покажи как свири, покажи как свири така. Как цигулари. Как си говори, покажи. Как цигулари. Как свири на цигулка. Така. Не, мама, не. Не, бе.